Защото Националния браншови синдикат Висше образование и наука към КНСБ готвят протести. Те вече изпратиха писмо до президента, служебния премиер и редица институции. Разказвахме ви и снощи в новините. В него се обявяват срещу ниските възнаграждения. Вие също сте там. Датата 20, която споменахте. Освен НИМХ, БАН, Държавните висши училища и Селскостопанската академия. След броени минути започва и брифинг по темата в Бургас. И за това сега, благодарение на Цеца Алексова, ще научим повече детайли. Цеци, здравей! Здравей, Лори, както и ти каза, висшите училища, не само държавни, но части от частните висши училища на 20 в понеделник излизат на протест. Защо обаче се стигна до това и какъв беше пътя до решението за протест? Сега очаквам да ни каже професор Лиляна Вълчева. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Трябва да кажа, че за последните години държавата системно не дофинансира висшето образование и науката в България, но в последните три години, откакто започна една политика на сериозни реформи и сериозно финансиране, за тази година изведнъж ние не получаваме никакви средства. Нито за качество на обучение, нито за качество на научни дейности. В същото време, дори тези неща ги иска и Министерството на образованието. Ако на синдикатите не обръщат внимание, поне да погледнат исканията на Министерството на образование и науката. И във връзка с това да кажа, че от 1 януари в Закона за държавния бюджет ние имаме 39 милиона и трябва заплатите да са повишени още тогава с тази дата. До момента такова постановление няма. Няма и постановление за решенията, които са внесени в Закона за висшето образование от 1 април. И ето аз нося тук доклада на професор Цоков, министър на образованието и науката, внесен още преди месец в Министерство на финансите, където той отстоява, залежава. Това е едно безотговорно отношение. Тоест, има огромно напрежение в системата. Търпението ни е изчерпано. Ние седиме на едни много ниски заплати. Началната на асистент е 1810 лева. Тя е определяща за всички останали. Но като цяло трябва да подчертаем, че в Закона за висше образование ние сме обърнали внимание на още една сериозна реформа. Затова много настояваме за поредните допълнителни средства, които, забележете, за висшите училища са 11 милиона и половина на месец. Толкова ли държавата не може да дали месечно за държавните висши училища 11 милиона или 4 милиона и половина за БАН или средствата за Националния институт по хидрология и метеорология или за Селскостопанска академия на фона на това, което става в държавата, на фона на това, че се намаляват парите за системите, висше образование и наука, защото делът от брутния вътрешен продукт за последните три години драстично е намалял и само висшите училища са ощетени с над 326 милиона лева. Искам да попитам и доцент Полина Милушева, която е председател на синдикалната структура в университета Асен Златаров в Бургас. Разбирам, че на практика от вашата структура едва ли не тръгва желанието, готовността за протест. Защо? С какви заплати сте в момента и за какъв процент увеличение настоявате, доцент Милушева? Здравейте на всички. Да, от януари месец тази година, на 23 януари, започнахме от университета протестните действия. Нашите заплати не са променени от съответно няколко години, като от миналата година на академичния състав, а за ние академичния от няколко години преди това. В момента заплата на асистент е 1810 лева. Средната за университета е около 2300-400 лева. Да не говорим за неакадемичния състав, за който увеличение заплатите няма. Кое е достойното увеличение? С какъв процент настоявате да се индексират вашите възнаграждения? Ние искаме да се изпълни това, което е заложено в постановлението, което е законно установено, както в закон за държавния бюджет, така и закон за висше образование и да бъде изпълнено. Тоест, процент можете ли да ни кажете? 125% за асистента от средната работна заплата и 180% за академичните длъжности. До мен е и секретаря на сдружението в университета, доцент Александър Димитров. Как в понеделник ще протестирате вие в Бургаския университет? Първо здравейте на вас и на вашите зрители. Готвим се от цялата страна. Както казаха колегите, ние бяхме първи, които инициирахме тези протести. В понеделник ще се събере една огромна група от преподаватели от почти всички краища на страната,
Говорим за Пловдив, колегите от Хранително-вкусовия, от Плевен медицинския университет, от Варна икономическия университет и ред други университети, просто да не пропусна някой, както и от наша страна, ще бъдем на протест пред Министерството на финансите. На места в градовете ще има ли във висшите училища или не? На този момент, благодарим на съвета на ректорите, решиха 20 да бъде неучебен и неработен ден, в който всички колеги да имат възможност да излязат на протест. Отново се връщам към професор Вълчева. Има ли вариант да се случи до понеделник нещо, което да отмени този протест? В предварителния разговор ми обяснихте, че ви предстои евентуално разговор с министъра на финансите в петък. Да, госпожа Петкова се обади вчера от Брюксел, помоли да направим среща. Извини се за това, че Петъка игнорирала срещата, на която тя ни покани. Ще има среща утре, потвърдихме го, очакваме да се прецизира точния час, но тук въпросът е, че протестът няма да спре. Протестът те първа започва, понеделник 20 е първата стъпка и нататък имаме организирани и нови дейности като протести и може да стичнем да имаме и стачна готовност, разбира се. Но подкрепата на ректорите е изключителна, тя е много важна. Подкрепа имаме от студентските съвети, защото ние водиме битка и за увеличени стипендии на докторантите. В крайна сметка, докато не видиме постановлението, прието от Министерски съвет, нашите протести няма да спрат. А постановлението е в две части. Това постановление трябва да излезе от 1 януари заплата 2100 лева начална за асистента и оттам нататък всички останали академични длъжности. А от 1 април трябва да излезе също в същото постановление, втората му част, начална заплата на асистент 2516 лева и заплатите на неакадемичния състав, особено на реформата на създаване на специализирана администрация. Благодаря ви за този разговор. Както разбрахте, дали ще се проведе или не в петък среща с министъра на финансите, в понеделник висшите училища излизат на протест пред финансовото министерство. Благодарим ти, Цеци, за тази информация. Ще проследим и протеста на хората, разбира се, и да видим какъв ще бъде отговорът на властта. 10 часа и 3 минути е